Terminator acaba pozdravi, a vela e tu zarenge ando Q-Standil. Albi Batrona, Big Bossa, Amaro Albis Mașina, Soteva Chera from Malen, Sosare, Sare, Janenales, Samo Exi Patroni, Amaro Capitana ni Rafi Fitnessa, Leschere Amala Cadesi, Put pare, Dumu Carenge, O Ciavore, Put pare, Dumu Carenge, Si o Mașines, Orangel Damianov, Amari Legenda, Of Sastum Opral, Ache Oștex, Big Bossi, Acaba Bobis Mopral, Butmanușa, Nașena Tutar, Janena, Suceaite Aciol, Soteva Cherap, Zatuche, Plamene Somopral, Samu Ev Carcealava, Iomu Aciola, Gipso Cartoni, Jana Saudanis, Като Долане Кас, Херуален Сарвер Толешка на Ядно, Къде се акава Бубас, Мопрал, Долалине Кас, Моментално Ава Геде, Престъпност, Геде Бопал наведнага, Андо Q-Standil, Айде Мопрал Роки, Бут Дарана Тутар Мопрал, Бут, Айде Алби Батрона, Амаром Танти, Амаро Само Ев Карчалава и нашите ущен. По 24 часа си в кома. Даро Албис Патрона, Рафи Мопрал, Туциана Мари Легенда, Андо Q-Standil, Амаро Дизайнеро, Кате и Силес Бут, Бато, Ило Баро, Иле Скоро Сия, Нанаите Вайкерав и фамилия, Тумен Жанена, Која си, Само Екси, Андо Q-Standil. В Q-Standil играта е сериозна, тук не става с приказки, всичко е точено. Боби е напред, не отстъпва крачка, като каже дума става тежка пачка. Пламен е до него, тих, но опасен, не говори много, но много ясен. Да ни върти схеми, мисли бързо, който се пробва пада бързо. Рафи Фитнеса, главния шеф, всички го знаят, няма друг лев. Алби Роки, рамо до рамо, Q-Standil държи само едно знаме. Бубата идва, става тишина, силата личи без много слова. Алби с класа винаги напред, като мине, всички знаят ред. Роки не пита, действа направо, един поглед стига, всичко става. Рафи Фитнеса стои най-горе, води отбора, няма второ място в хора. Q-Standil помни тези имена, всеки знае силата им сега. Боби, Пламен, Дани, до край, Бубата, Алби Роки, това е рай. Рафи Фитнеса, шефът един, тук, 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 няма втори, само той е кинг. Терминатор Якава поздрави, а велето заренге Андо Q-Standil. Алби Батрона, Биг, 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 Биг Боса, Амаро Албис Машина, Сотева Керап, Ромален, Сосаре, Саре, Саре, Жанена Леса, Само Екси Патрона, Амаро Капитана ни, Рафи Фитнеса, Лескере Амала Кадеси, Пут паре Думу Каренге, О Чаворе, Пут паре Думу Каренге, Си о Машинес. Orangel Damianov, Amari Legenda, Of Sastum Opral, Ache Oștex, Big Bossi, Acaba Bobis Mopral, Butmanușa, Nașena Tutar, Janena, Suceaite Aciol, Soteva Cherav, Zatuche, Plamene Somopral, Samu Ev Carcealava, Iomu Aciola, Gipso Cartoni, Jana Saudanis, Tu Dolane Kas, Херуален Сарвер Толешка на Ядно, Къде се акава Бубас, Мопрал, Долалине Кас, Моментално Ава Геде, Престъпност, Геде Бопа наведнага, Андо Q-Standil, Айде Мопрал Роки, Бут Дарана Тутар Мопрал, Бут, Айде Алби Батрона, Амаром Танти, Амаро Само Ев Карчалава и нашите ущен. По 24 часа си в кома. Даро Албис Патрона, Рафи Мопрал, Туциана Мари Легенда, Андо Q-Standil, Амаро Дизайнеро, Кате и Силес Бут, Бато,
опасен, не говори много, но е много ясен. Да ни върти схеми, мисли бързо, който се пробва пада бързо. Рафи Фитнес, главният шеф, всички го знаят, няма друг лев. Алби и Роки, рамо до рамо,